Здравейте, казвам се Георги Чиков и съм франчайз партньор на Action Coach България. Вече близо 4 години съм част от системата на Action Coach. Последните 12 години основните ми фокуси са били изграждане на екипи, изграждане на нови услуги, изграждане на франчайз модели, както и всичко това е било на територията на Австралия, Великобритания, САЩ, Европа. Action Coach се яви като едно естествено продължение на това, което правя и със сигурност ми даде системата, спокойствието и увереността да работя с бизнеси на различни континенти. Срещайки Action Coach, всъщност разбрах, че има система, в която можеш да следваш, без да се налага да измислиш топлата вода. И това ми даде още по-голяма ефективност от това, което правя. И консултирайки и работейки с собственици на бизнеси, както и с техните менеджери и директори, използвайки системата на Action Coach, аз знам, че резултати са гарантирани. Не за друго, защото самия аз съм минал през този път от страна изграждане на бизнес, на бизнеси. Виждам, че системата със сигурност работи. Свободата да работиш с хора, с които искаш да работиш, собственици на бизнеси, да си с гъвкаво работно време, да можеш да комбинираш семейство и бизнес и работа. Това ми е така като най-голям приоритет. Иначе има и много други неща, които харесвам в това да съм сертифициран бизнес треньор, като например да помагам на бизнесите да използват системата на Action Coach и да разширяват техните бизнеси, да постигат по-големи обороти, да систематизират бизнеса, както и да успяват да подредят хаоса, защото много често това е едно от най-големите предизвикателства, да се сблъскат с много хаос. Системата на Action Coach, ако се следва по правилен начин, това би улеснило работата на собствениците, както и техния живот. Това, което видях в Action Coach, е всъщност една установена система, която работи в повече от 90 държави към момента. И цялото ноу-хау е предоставено от над 1000 бизнес треньора по целия свят, което е изключително предимство и определено няма аспект в бизнеса, който да не обхваща цялата система на Action Coach. Получавам изключителна подкрепа от ден едно при започването на бизнеса. Получавам подкрепа от централния офис, получавам подкрепа от българския офис, получавам материали, презентации, система, всичко, което е необходимо, подготовка преди среща. В началото дори сме коментирали как да се подходи в дадена ситуация, когато се организират прямо събития или когато трябва да работи с бизнес и направи бизнес диагностика и така нататък. Аз също така правя и допълнителни неща, които изискват моето време, но възвръщайки инвестицията е около втората година. За мен в пълен потенциал отделям изключително малко време, но всъщност с малко усилия постигам много огромни резултати и буквално с работа от 5-6 часа на седмица, при мен, в моя случай, последните 4 години, постигам резултати, които бих постигал, може би, на пълно работно време, ако съм нает някъде. Разликата между лиценза и бизнеса е огромна. Това да бъдеш лицензиран е супер, но това, което Action Coach ти дава, всъщност е не само да си сертифициран бизнес треньор, а също и бизнес ноу-хау и бизнес система. Имайки бизнес и имайки лиценза, упражняваш дейността, т.е. консултираш и работиш с собственици, но ти реално получаваш цялостния бизнес, т.е. като бизнес в кутия, бизнес е на бокс. Бих посъветвал хората, които са на кръстопът, да действат. Първо, не толкова да премислят дълго време, а просто да действат. Да проучат системата на Action Coach, както естествено, вероятно има и други алтернативи, но те по-скоро са алтернативи. Бих ги посъветвал да действат и да изгледат видеята, които са споделени в канала на Action Coach България и просто да опитат. Най-голямото ми постижение е, то не е едно, вероятно, но то всеки обича да споделя за себе си, но най-голямото ми постижение всъщност е клиент, с който започна да работя от ден едно и продължавам да работя и вече 4-та година, за което съм им безкрайно благодарен. Имат ми изключително доверие и работя с менеджерите, с екипа на този бизнес.
Може би това е като първо нещо, което ми се е случило и това давам като пример.